Отново се завръщаме в зала Скапто Парал, уважаеми зрители на канал 3. Всеки момент започва и второто по време на мача между България и Дания от квалификациите за Европейско първенство по футзал. През първото по време дачаните отбелязаха единствения гол за сега в този матч, след като Кевин Йоргенсен, играч с номер 10, се възползва от грешка в българския отбор и така му давахме шанс да се запише сред голмайсторите. Пожелаваме си през второто по време отново да видим тази добра игра, която нашите демонстрираха след петата минута на първото по време. Коментираме заедно с Иво Николов, старши треньора на Левски София Запад. Това е Станислав Манолев, национална на България, който е родом от Благоевград и е дошъл да хвърли едно око на тази среща по футзал. Явно му е интересно, беше се загледал нещо в съставите на двата отбора. Дано да донесе късмет и той на българския отбор. И от какво ти направи най-силно впечатление през тази първа част? Това, което можеш като специалист да разкриеш за поведението и на двата отбора. И най-вече на нашия, разбира се, който повече ни интересува. Трудно започнахме, определено и ти го каза. Трудно ста писано. Като за мен така е необяснимо, аз смятам, че нашите момчета имат достатъчно качество и опит на това ниво, на което се играе тази вечер. Мисля, че трябваше да почнем малко по-смело, по-упорито. Видя се, че дявола не е толкова черен. Предполагам, че това бяха и указанията след гола на старшите юниора, да ги стигате по-напред. Що се отнася до поведението на Дания, за мен беше очаквано. До някъде е малко случайно за мен този гол, въпреки че беше надиграл да не отива в конкретна ситуация за гола. Това е в общи линии. Смятам, че ни предстои едно много интересно второ полувреме. Лично мое мнение е, че няма да остане така, както е в момента. Сигурен съм, че нашите момчета ще направят всичко възможно, за да променят това статукво, защото този резултат в този първи матч по никакъв начин не ни устройва. Намалява също много шансовете за продължаване на трета. Ето е нашата четворка сега, която започва. Това е Ален Алексов, Даниел Димов, Георги Карагеоргиев и Димитър Петев, разбира се. Вратаря и Смет Хаджиев за нашите в зала Скапто Парал. Всеки момент ще започне и второто по време на двоя България срещу Дания, втора среща от програмата на европейските квалификации. Първия квалификационен кръг в нашата група, освен нашите и дъчаните си, гърци и Гибралтар. Гърците спечелиха убедително в първия матч, който си игра днес. Тук утре нашите срещат Гибралтар. Дания играе с Гърция в събота. Са и последните матчове. България е съперник на гърците, дачаните ще играят срещу Гибралтар. Нищо чудно, пък и Гибралтар да бърка нечи сметки, дано това не са нашите в този квалификационен турнир. Основната ни и най-важната задача обаче в момента, която трябва да свършим, е да изравним на отбора на Дания, след което да успеем да спечелим този двубой. Играта сега е спрена. Ръкомаха там с ръце. Какво се случва точно? Не можем да разберем. Има явно някакво водно петно на терена или нещо, което затруднява придвижването на играчите. И главният съдия е дал сигнал играта да бъде спряна. Да, точно така. Опасно е все пак това. Може някой да се хлъзне или да се контузи. Да, неприятно. Позволявате си да плюят, както правят футболистите извън зала, играчите в футзал? Не е в интерес. Нашите играчите в футзал нямат този навик. Но пък може, ако някой е паднал от пота да е намокрил. Да, от пота, което е предпоставка, нали, за така непредизвикана грешка от страна на играча, който стъпи на този някакъв час. Не е само грешка, а и може да доведе до изключително неприятна контузия, защото се случва нещо неочаквано, се подхвърляш и пода е доста по-твърд от тревата или да кажем изкуствената трева. И тук едно падане, което е неочаквано, може да доведе до
но не на търпване. Постоянните настройки във футзал не са чак толкова опасни. Още вето контузите са малко във футзал. По-често така късат връзки, поредни връзки, защото... Ето сега има... Да, има... Болка изпитва тук Димитър Петев. Стана обаче и ще продължи играта. Удара беше в кората. Добра атака на нашата. Сега Петев владее топката. Връща по-назад към Карагюриев. Това е Даниел Димов. Димов задържа топката. Отново към Карагюриев. Сега отново към Даниел Димов. Задържаха топката нашата. Алексов. Карагюриев. Това е Петев. Петев търси свободния Карагюриев, който се премести. Отново ротират нашите, което раздвижва така нашата атака. Алексов, може да измъкне шут на Алексов. Хитро се обърна и може да изненада вратаря на дъчаните, който всъщност вече е другия вратар. Пази сега Ниш Андерсен на вратата на Дания. Практика ли е в футзала Иво да се сменя вратаря по този начин? Или може би пък ако треньора не е доволен от изявите на този, който е започнал да сменя. Сега възможност за дъчаните и нашите можеха да си вкарат автобус. Случва се, разбира се, когато даден играч, нали, не се представя по най-добри начин на вратата. Да, но пък този вратар да пусне гол и това да се окаже добра смяна за българския национален отбор. Удар сега на играч номер 7, Мац Фолк, който не можа добре да намери топката и тя излиза извън очертанията на терена. Интересно е, че мачове, които гледах на датския национален отбор, те направиха също рокадата на полувремето с втория вратар. Не знам, може би е някакъв принцип на ротация на вратарите в датския отбор. Може да, може да е някаква такава практика на треньора. Атака на българите. Това е Карагюриев. Възможност на нашия национален отбор. Какъв пропуск. Какъв пропуск на Димитър Петев. Всичко свършиха нашите като хората и накрая Петев не можа да засече топката вратата, но Иво, ти се оказа прав в твоите прогнози, че започваме много силно и много активно второто по време и това е добре. Само липсва гола, който да... Аз смятам, че да ни вдъхне още повече увереност. Почти цялото полувреме ще мине по този начин. И даже смятам, че натискът ще се отсилва с всяка една минута. Най-важното е сега да не допуснем някоя грешка. Неприятност, добра изява на българския вратар. Още веднъж страховка спасяване. Два пъти спасява. Право на Хаджиев на два пъти спаси своята врата. Ето това не трябва да правим. Да, казахме с теб и през първото по време, че си правим експерименти и да го тестваме доколко може да се справя в критични ситуации. Това е четвърти път, който ни спасява от 100% гол. Тук за 2 секунди два пъти. Все пак и фигурата му позволява така да си спречва на пътя на топката без никакви проблеми и да спасява. Добра игра на българския вратар през цялото време. Като че ли си взе и поука от това, което ти каза, че не е реагирал добре на ситуацията на гола, но оттам нататък е безупречен, което е естествено. Абсолютно. В футзала вратар е изключително важна фигура при тази чистота, в която се отправят удари към вратата. Аз лично съм най-спокоен така за вратарския пост, така ли, че имаме двама много добри вратари. И в случая Исмет Хаджиев го показва. Сега именно той с дълга топка търси напред Шутев. Не успя обаче той да устигне на топката и я намери. Не е често срещано да се търсят играчи с дълги топки в футзала. Има го и това като изненада в добра, когато добра възможност се открие. Не, има го и то доста често, нали, особено происход от преса. Обикновено се търси така дълга топка към играч, който излиза в предни позиции. Прави впечатление, че
при някои от осъжданията съдите не са особено точни. Това води до напрежение в щабовете. 16 минути и 15 секунди до края на това второ полувреме и на мача като цяло. България продължава за сега да губи от своя гост Дания с 0-1. Тук можехме да осъществим нападение. Не успя обаче Станислав Василев да се възползва. Ето преста, за която говориш и ти. Нашите започват се по-често да притесняват дъчаните, които им е трудно да изнасят топката. Сега тя стига до нашия вратар Хаджиев, който спокойно разигра с Нестор Василев. Не можа да подаде топката в по-предни позиции. Виждаме го и Йосиф Шутев, който подканяше своите съотборници да действат малко по-съобразително. Естествено, че и ние също може да се възползваме от контратака, въпреки че по-често българският отбор напада. Има случаи, в които дъчаните се изнасят малко по-напред. Ето сега, добър пас напред. Добър пас на нашия вратар. Тъч в полза на България. От дясно по нашата атака Станислав Василев. Дано сега нашите да успеят да измислят нещо от това стандартно положение. Объркаха се малко дъчаните и добре нашите разиграха. Трябва някой да достигне тази топка. Предпочетоха българите да я остава да излезе в тъч. Малко глътка въздух, разбира се, и за нас, защото доста вихрено започнахме и това второ полувреме. Почти 5 минути изминаха от началото на втората част. 1-0 за Дания е резултата. Станислав Василев, дълга топка напред, където беше Несторов. Добра изява на Христо Костов, който спря тази атака на отбора на Дания. Тези ситуации са добре дошли за датчаните, защото под натиска, който бяха подложени от българите, взимат глътка въздух и успяват така, доколкото се може да позабавят и времето. Чудесна изява на Исмет Хаджиев. И пак същото изпълнение на тъча. Късо и веднага удар по посока на нашата врата. Той е много добре отиграно. Явно играча с номер 10 има много добър удар. Е, именно той ни вкара с левия си игрък. Ето пак е там. Когато той е в игра към него подават, ето сега отново. Пак. А когато не, най-често Мац Фолк, играч с номер 7, е този към когото е подадена топката. Няма от двамата, не само че имат силен удар, а пък и точен от по-далече. За да изненадаваш вратаря, трябва да удара да е точен. Ето отново има разпария там за позицията. Нашата е по подобен начин. Тук добре, много добре действаме в защита. Загубихме обаче топката. Сега възможно за Шутев. Шутев тръгва напред. Трима обаче футболисти срещу него. Загуби топката. Беше блокиран. Пита се веднага бързо да тръгне, да спечели пространство. Но имаше трима датчани срещу него и в един момент той се усети и опита се да изчака. Мисля, че Йоско Шутев така е длъжник на четворката. Аз мисля, че той има много повече качества и може да се нагърби, както се казва, с малко повече отговорност. Сега е удар на Георги Карагеоргиев, който също притежава добър удар, отбелязахме с левия крак. И преди малко показа резервния вратар на датчаните, че не е много добър с крака. Нещо не му беше лесно да подаде в една-две от ситуациите. Трябва да използваме всеки един минимален шанс. Аз съм сигурен, а и ти предполагам, че при едно евентуално изравняване датчаните няма да са вече чак толкова спокойни, а и нашите ще получат повече увереност, което неминуемо ще доведе до повече напрежение в съперниковия лагер и повече спокойствие в нашия. Разбира се, надяваме, че това ще се случи. Малко по-настоятелно може би трябва да бъде. Защото сега времето, образно казано, ни натискани с всяка една изминала секунда. А не е хубаво, когато нашите ангажирани с това и да гледат времето. Сега атака на датския отбор. Добре се справихме в защита. Браво на Алексов. Даниел Димов. Това е Петев. Тъч за нашите. Горната топка назад към Даниел Димов. Лен Алексов. Отново Димов.
Петев е свободен. Карагеоргиев също е свободен на тъча. Иска топката сега. Добре, раздвижихме тук дъчаните. Отново Даниел Димов. Карагеоргиев може да измисли нещо. Търси Ален Алексов. Алексов тръгна да подава към Петев, но не точно беше това подаване. И сега тук съдята какво ще отсъди, дали това е позволено или не. Отсъжда топка в полза на тъчаните. Това е тъч за Дания. Интересна тази ситуация, дали можем да третираме като шпагат, когато нашите отнеха топката ето тук в тази ситуация. Ето го изпълнението на Алексов. Скочиха от щаба на Дания. Не, не. Всички скочиха там. Поправиха ме преди малко. По принцип шпагата е разрешен и не бива да застрашава здравето на играча. Само тогава се свири фал и е не пряк свободен. Значи този шпагат може да го третираме като нещо съвсем нормално. Да. Той беше по посока на движението на топката, не смятам, че беше опасен, не беше в краката отзад на противникове състата, така че съвсем правилно на голсвър. Но това не е по причина на татския лагер да скочат и да искат фаул. Сега нашите атакуват, Карагеоргиев, търси Даниел Димов, много лоша, много неприятна грешка, дава шанс на датчаните да ни атакуват. Дали този път нашия вратар ще се намеси? Не, за съжаление, и тук нов гол в нашата врата. Джим Ботман Йенсен отбелязва гол в седмата минута на това второ полувреме. Играчът с номер 9, Йенсен, вкарва много неприятен гол. Случи се това, което казахме, че не трябва да правят нашите, да позволят на датчаните с контратака ни отбележат гол. Ето как загубихме топката. Между другото, много добро подаване на Якоб Бонде Йенсен към своя съотборник. Топката беше върната към Джим Ботман Йенсен и той отбеляза втория гол в нашата врата. Сега вече от тук нататък нашите просто трябва само единствено да атакуват. Времето също времето позволява този матч дори да завърши в полза на България. Има достатъчно време, предполагам се съгласен. 12 минути и 20 секунди. Чисто време. Има, да. В футзал, както в момента е 2 на 0, за 2 или 3 минути може да бъде 3 на 2 за нас. Изключително динамични нещата. Сега тук беше изблъскан Йосиф Шутов, но сегата не отследи. Ето е ситуацията, в която сбъркахме топката. И от тук тръгна контратаката на датчаните. Виждаме играчът с номер 9 какъв спринт прави пляво на вашите екрани. Голмайстора Джим Ботман Йенсен. Той участва в отнемането на топката и след това естествено вече беше лесно сега възможно за нашите да отбележат попадение. Спаси обаче вратаря Ниш Андерсен топката. Ах, какъв пореден шанс пропуснахме. Има едно правило, като не вкарваш, че ти вкарват. Матчът навлиза в такова русло, където такава морално злите качества на играчите трябва да изгледат на преден план. Когато вече е умората. Тук ще видим, може би, първият картон в матча. Да, в ръцете на съдията от Хърватска Саша Томич. Той е за Даниел Несторов. Той получава жълт картон за този фал, който направи преди малко. Ако не е равен в отсъждането и следата, защото през първото по време имаше подобна ситуация, в която датчаните спряха българска контратака, тогава обаче следата се направи или че не е видял. Много неприятно, добра изява на Хаджиев в този момент и веднага шанс за българска контратака. Тук трябва да има фаул. По майстора на първото попадение ще получи жълт картон. Това е Йорденсен. Ето. Кевин Йоргенсен с номер 10 от състава на Дания получава втория жълт картон в този матч. По един жълт картон и за двата отбора. Но, за съжаление наше, при головете не стоят така нещата. Ето го фала, който той извърши преди малко и заради който получи жълт картон.
сега нашите атакуват отляво. Топката е към Несторов подаване. Това беше Костов. Несторов. Топка за Шутев. Двамата можеха да си подадат. Все пак тъч в полза на България. Има време. 11 минути до края на матча. 2-0 за Дания. Първи матч на двата отбора от този квалификационен турнир, който се играе в зала Скапто Пара в Благоевград. Можеше тук Несторов да шутира с десния крак. Изпусна обаче момента. Ето го сега възможно за шут. Костов. Топката обаче излиза в фаут. Като треньор, какво е според теб нещото, което в този момент може да бъде направено от българския щаб, което да помогне на отбора в този момент? Има ли нещо, което треньора може да направи така, че да повлияе на нещата? Ами от тук нататък така единствения шанс да промишлята може би е ползването на пети полеви играч, но мисля, че още е рано за този тактически прием. Това от своя страна води голяма опасност, защото все пак риска е доста голям. Без вратар. Сега така разначалните. Много неприятна ситуация и топката се удря в градата, излиза в аут за Карая Елкас. Най-си този удар. И добре, че топката не влезе в очертаната на нашата врата. Общо взето, до момента можем да коментираме така срещата. Нашите играят по-добре през по-голямата част от мача. Натискаме съперника си, но ни вкараха голове на контратаки и излъгаха ни общо взето. Да, точно това беше в главата ми. Тикъв начин отбора на Таня Мони да играва. Но с една по-умна, по-хитра, по-прагматична тактика с оглед на развоя на матча успяват да не надиграват в резултата. Не, че и Хаджиев не ни спаси на 3-4 пъти, но и тези ситуации дойдоха след наша грешка и веднага бърза контратака на датчаните, които ни дебнат общо взето, изчакват ние да развиваме нашите атаки, да успеят да откраднат топката и след което се втурват напред, това което и ти отбеляза като техен силен кос в мачовете, които си наблюдавал преди това. Точно така, те разчитаха от самото начало така на по-затворена, постигана игра в защита и изчакване на противника да сбърка. Както и случва. Сега атака за нашите, това е Шутев. Шутев! Фаул извършен срещу Йосиф Шутев. Смени ще бъдат извършени в българския отбор. Виждам Костов и Шутев да напуска играта. Същото се случва и с Стамен Арсов, който поигра също малко, играча с номер 15. Свежи нови лица се появиха за малко в български отбор. Сега обаче са познати играчи на тревата, на терена. Удар на Даниел Димов. Топката излиза в аут. Познате тази четворка. Тя беше втората, която се появи от началото на матча. Починаха малко и сега и те са малко по-освежени. Добра атака на датчаните. Възможно за удар. Без проблеми за нашия вратар да овладее топката. И Даниел Димов има шанс да напредне. Да организира атака за българите. Удар сега на Димов! Ех, много добра атака отново. Много добра атака. Но пак последния удар, с който трябва да отбележим гол, не намира очертанията на вратата. Именно, последния удар, точността на удара на последното докосване на топката ни обягва така. Пак Димов с топката. Търси Карагюргиев. Петев е това. Петев към Димов. Кара Георгиев може да използва своя ляв крак, ако се отдаде, разбираше добра възможност за нанасене на удар. Петев. Димов. Заградихме ги датчаните. Сега отново Кара Георгиев. Отново Димов. Извършено е нарушение срещу Димов. И то без топка.
шема за нашите. Четвърти фаул е това. Това е една хубава ситуация. Аз мисля, че имаме достатъчен набор от статични положения. Дано да им се получи на момчетата. Да, но видим. Сигурен съм, че направят нещо, което са учили, отигравали на тренировките. А ние видяхме преди малко удара на Даниел Димов, който беше близо до отбелязване на гол. Има време, 8 минути и 42 секунди. Сега Карагеоргиев. Какво ще измисли Карагеоргиев? Подаване, удар на Даниел Димов и това е гол. Гол за България, 8 минути и 40 секунди преди края на мача. Нашите намаляват резултата в много важен момент в този двобой, когато бяха загубили своята увереност. Когато имаше унили физиономии, нашите вкарват гол и нещата може би малко ще се поръгнат. Чудесно! Наистина това беше много добро звучено положение. Това, което ти каза, че имаме различен набор от ситуации. И Даниел Димов вкарва много важен гол за България. Раздвижи си публиката в зала с капто пара. Ето го Димов. И то не се стива. Много технично проверя топката по край вратаря. Получим се на момчета. Много добре го направиха. Много важен момент, важен гол. Много опасен удар беше това на Расмус Йохансон, но внимаваше и Хаджиев, който отново се намесва стабилно. Дано сега тази четворка, която отбеляза гола за България, да има шанс да вкара още едно попадение преди да бъдат сменени. Карагеоргиев. Може би тук треньорът трябва да даде малко повече шанс да постоят на терена, защото те сега са в подем, вероятно. Не знам, ти ще коментираш, но... Не мисля. Вече е минала по-голяма част от мача, натрупана умора има в тях. Аз смятам, че дори смените трябва да бъдат по-чести, за да постоянно на терена да има повече свежи хора, за да могат да бъдат... Бързо подвижни и да се... Да бъдат... Агресивни. Ефективни. Ефективни в своите действия сега. Добре действа Даниел Димов, няма фал. Тук не знам защо дачаните се разправят със съдята. Той отсъжда тъч в полза на българския отбор. Ето сега смяна е извършена. Влиза свеж Даниел Несторов, човекът, който беше въвлечен в ситуацията през първото поне, когато съдята 100% не ни даде дуспа. Говорихме на почивката и с Йордан Иванов, който е лицензиран съдя по футзал. Човек с много опит в тази игра и той също се съгласи с моето и твоето мнение, че в този момент няма как да не бъде отсъден. Да не бъде отсъден на дуспа в полза на България. Може да се съгласим с Йото, когато е съдя. Там беше ключовия момент, който така до голяма степен повлия на матча. За съжаление в нашия стърт. Да, защото изравняване в този момент ще да бъде много добре за българския отбор. Сега нямаше да се мъчат нашите. Сигурен съм, че и въобще подхода към второто полувреме ще бъде по съвсем друг начин. А и това даде по-голям шанс. Ние налагаше се да търсиме гола. Поотворихме позициите в задни позиции и поехме така известен риск и те се възползваха дъчаните по най-добрия начин. Хващайки ни на контра, докато вкараха втория гол. Да, и на няколко пъти нашия вратар Хаджиев трябваше да се намесва. Сега Несторов владее топката. Тук, за съжаление, обаче не се разбраха с Христо Костов. А ние ще видим още веднъж се повторят. Виждаме и сигнала, който даде Карагеоргиев. Показа нещо. Изтегли се Даниел Димов, поиска топката и стада я вкара в противниковата врата. Добра ситуация за България. Сега нашите отново атакуват. Тук обаче грешка. Трябва да спрем по някакъв начин дачаните в този момент. Блокирахме ги. Добре се справи Стамен Арсов. Удар отдалеч. Топката излиза в фаут. Това е впечатление, че в тази четворка Стамен Арсов е новия човек. Допреди това четворката беше в друг състав. Участваше Станислав Василев. Сега обаче Арсов е човека, който е взел неговото място. Познавайки Стани Василев, аз също смятам, че и той можеше така много по-успешно да се представи в днешния мач. Може би това забелязано така от щаба. Не знам дали има някаква друга причина, контузия или натрупана умора. Може би
Иван Стоилов също е видял това, което и ти като специалист в тази игра, треньор с дългогодишен опит, виждаш, че някои от играчите имат по-големи възможности, но в този матч не ги показват и естествено е нужна промяна. Добра изява на нашите в защита, сега тук 100% имаше нарушение. Няма какво да се прави на разсеян Йоргенсен. Това е тайм-аут. Тайм-аут за Дания. Тайм-аут за Дания. 5 минути и 23 секунди до края на този матч. 1-2 е резултата. 0-1 Йоргенсен отбеляза след това. Йенсен вкара втория гола за нашите. Даниел Димов отбеляза. 5 минути и 23 секунди. Време, в което нашите трябва задължително да вкарат поне изравнителен гол. Има го като варианта това нещо. 2-2 е по-добре от 1-2 в крайна сметка и ще ни остави в играта. Разбира се, при 2-2 шансовете си остават. Иначе наш основен конкурент за едно от за първото място, Дания, ще има едни гърди пред нас. Можеха тук да измъкнат нашите топката, но успяват да действат стабилно и това е тъч в полза на България. Точно така. Точно така. Няма защо Йоргенсен да се занимава сега. Браво основа за нашите. Не трябваше тук да бързат, трябваше да се подредат да използват момента. Аз знам, че те имат варианти на изпълнение на тъч от тази позиция. Не биваше да бързат. И датчаните ми изглеждат малко постъписани вече при ситуациите, които нашите имат стандартна ситуация пред тяхното наказателно поле, защото и те и не очакват какво ще стане. И личи си, че ги объркваме с движението на нашите. Ето и българи юнаци започнаха сега. Тук точно пред нас са застанали и женския футболен отбор на Благоевград, Спортика, които са дошли да подкрепят своите колеги от мъжкия национален отбор по футзал. Добра колегиалност се демонстрира. Сега много неприятни чутеста изява на Исмет Хаджиев, право на нашия вратар. Просто ако можем да определим някой за играч на матча на този първи бой, аз мисля, че си съгласен, че това трябва да бъде. Трябва да бъде Хаджиев. Това е пета ситуация, в която той спасява нашата врата от гол. Ето, сега ще бъде извършена смяна, не тайм-аут. Тайм-аут, виждам, че ще... Вероятно, точно за тази тактика с пети полеви играчи става въпрос. Да, това, което ти каза, предполагам, виждам... Предполагам, че да, ще влезе в игра. Кой е това? Кара Георгиев ли ще се вземе с тази задача? Виждам втори номер на гърба на... Да. Тук обаче е длъжен да носи вратарска фанелка, нали така? Да. Да обясним на нашите зрители. Прием, който се използва в хокея, да внесеш малко повече яснота. Начина, по който това се осъществява, как се сменя след това с вратаря, защото ако се получи бърза атака и има нужда от вратар, какво се случва? За зрителите, които не знаят това, да обясниш, ще бъде интересно. Ами, зависи от ситуацията. Обикновено, когато загубим топката, когато сме с пети полеви играч, се осъществява така преса върху противника, за да не им позволим да стрелят в опразнената врата. И ако има време, се връща титулярния вратар на място. Затова е много важно, когато играем с пети полеви играч, да се завършва с удар към вратата. За да му дадем време на вратаря да се върне на неговата позиция. Дано това да... Трудно се лови топката, обикновено избиват в аут, в корна. Футболиста, който влиза като пети полеви, той има ли някакви по-специални задължения или права, или второто си обикновен футболист, който няма право да играе в нашата половина, има право само на докосване. Затова, както виждате, той сега играе в половината, на половината. 3 минути и 23 секунди до края на този матч. 2-1 за датчаните за сега резултата, но нашите са с петима на терена без вратар. Възможно за атака нашите. Карагеоргиев е човекът, който е петия в момента. Той владее сега топката. Добре разиграват нашите. Даниел Димов към Несторов.
Костов. Отново Несторов, пак Костов. Даниел Димов вече може би е време по-настъпателно да тръгнем. Кара Георгиев. Задържаха дълго нашите топката. Възможно за удар на гол! Ето че нашите 2 минути и 43 секунди преди края на матча изравняват резултата. Браво на нашите! Страхотно и разиграха тази ситуация. Задържаха дълго време топката, но в крайна сметка успяха да се възползват. Чудесен, чудесен удар, който Даниел Димов превърна в гол. Два гола на Димов. Два много важни гола на Даниел Димов и то от подобни ситуации. От нашата поирона на зипата, негова беше грешката по гола, но той си го върна по две. Да, точно така, да, негова беше грешката. Ето сега отново Димов е с топката. Раздвижиха се. Фермите възможност на Димов за хет-трик, но не успя тук до цели вратата. Има време 2 минути и 25 секунди. Чисто време до края на матча 2 на 2. Поздравление за момчетата и за решението на щаба. Поеха риска, но той беше оправдан. Изключително важен момент от матча. Да, прав си, защото ето че и нашия щаб подканя. Подканя футболистите да действат по-концентрирано, да не се, да не се подвеждат по това настроение. Ето го, отново подаването. Виждаме тук нашите как добре разиграха топката. Сега възможност за нашите! Има съдийски сигнал обаче. Съдийски сигнал. Ето това са хубавите моменти в футзал. Виждате каква е емоцията в футзал. Съвсем до последната секунда напрежението стои. Което прави изключително вълнуваща игра. Видяхме Димитър Петев, който се хвърли сега на врата на Даниел Димов. Много важни, много важни два гола на Даниел Димов. Тук определям, може би 2 минути нашите водеха топката и си я подаваха и ето удара на Димов. Много е важно, когато играеш с пети полеви, да бъдеш много търпелив, да разиграваш достатъчно дълго време топката и да изчакваш точния момент, в който да нанесеш удара. Направиха го по перфектен начин. Да, прав си, защото нашите определено в този момент показаха търпение. Дълго време водеха топката. Да, точно така. Всяка грешка с подобна тактика може да бъде наказана с гол. Знаете, вратата е празна. И просто удари. Просто нямат право на грешка, която и аз преди колега. Трябва да кажем, че Кара Георгиев добре се включи в тази ситуация. И като пети полеви играч внесе предимството, от което имахме нужда и точни удар на Даниел Димов също така беше много важен. 2 минути до края на матча. Са работили по време на лагера преди матча това отиграване с пети полеви. Да, защото едно е, че наистина имаш един човек, който е повече в този момент, но пък повечето хора на това малко пространство също изисква и много добра тактическа сработеност между отбора. Между отделните футболисти. Сега датчаните владеят топката. Това се случва общо взето за първи път от началото на второто поле. Толкова дълго време Дания да владее топката. Нашите имат шанс тук да ги натиснат да преса. Давахме и възможност обаче да ни атакуват. Топка за Якоб Бонде Йенсен. Това е Фолк. Фолк владее топката. Добра изява на нашите и сега топката трябва да бъде в наша полза. Правилно. Съдята обсъжда това. Димитър Петев с много добра изява. Даниел Димов. Отново Димов е на терена. Трябва да изтискаме до последно от това, че днес е неговия ден. Абсолютно. И отбелязва два гола. Аз ви казах, че така няма да завърши матча. Да, и се оказа прав за радост. Защото ние губихме много неприятно с два гола разлика. Кара Георгиев този път е с бяла фанелка. Преди малко беше с черната вратарска. Към Димов. Кара Георгиев, Димов разиграват. Напред са Ален Алексов и Петев. Кара Георгиев изчаква и тук може би търпение. Последни 37-8 секунди на Не бива да се рискува излишно. Възможно за нашите топката се
избива в крака на Расмус Лухт и излиза в, в тъч. Ето тук сега, 30 секунди преди края на 31, всъщност, е пак една секунда е важно нещо. Все още има шанс, ако изпълнат добре корната. Дано тук да се възползваме. Да, решиха да. Ето сега, добре, добре го прекръща удар на Карагеоргиев. Какъв шанс, вратаря обаче на Дания. Ниш Андерсен в този момент се справи много добре. Страхотно го изиграхме и това положение. Получихме предимство. Веднага елиминирахме един дъчанин. Това също е изучено положение. Както виждате, също даде ефект. Малко не достигна да бъде топката. Внимаваше вратара на Дания. Да, възможно за нашите сега. Шут! Загубихме обаче топката. Трябва да внимаваме. Много добра изява на българите в тази отбрана. Тръгва сега Алексов напред. Шут на Алексов. Разигра се датския вратар. Точно когато не трябваше. Последните 20 секунди на мача спасява две добри ситуации, но отново имаме 17 секунди преди края на срещата. Отново много силни последни минути за нашия отбор. Да, за съжаление Димов сбърка. Тук трябва да бъде спрят противника. Право на, право на Даниел Димов. Това гол е и тази му изява след грешката. Просто изтиска до последно своите сили, въпреки умората и успя да спре противника. Това беше всичко за този матч. Срещата завършва наравно 2 на 2. Иво, благодаря ти за, за твоя коментар. Финалните ти думи за анализ на, на срещата, която наблюдавахме. Ами един добър резултат за нас. Радвам се, че момчетата успяха да изгледат от една много тежка ситуация, след като губеха с 2 на 0. Това ни остава в играта. И ни дава допълнителни шансове така да успех в крайното класиране. Смятам, че в крайна сметка резултатът е правдив с оглед на показаното на, на терена, имайки в предвид, че и Дуспата, като не, не свири съдята, да им пожелаем успех в следващите матчове. Те наистина го заслужават. Благодаря си на всички така, любители на футзал в България. Да, но Иво, благодаря ти за твоя коментар. Ще се радвам от това да коментираме в събота, когато ще излучаме следващия матч по футзал. Този път нашите ще играят срещу Гърция от 19 часа и 30 минути. Дано така се развият нещата, че този матч да бъде много важен за класирането. Ще виждам, че Станислав Манолев е при Кристина Александрова. Нека да го чуем какво ще каже, след това се връщаме отново тук. Според мен играха момчета много по-добре от Дания. И вижте, че трябваше да победат. Запознат ли си с обстоятелствата, които, в да, които да, са на стезина? Разбрах първа групата, разбрах всичко вече. Моля ви да не те питам за клубния ти отбор и за това кое, какво предстои за теб, обаче все пак е нещо, което всички може би се вълнуват. Излезе информация, че вече си в трансферната листа на Динамо. Така ли е, че си тук в залата, защо сам не разясниш ситуацията, едва ли ще лъжат от клуба, но какво, какво смяташ, че ще бъде твоето бъдеще? Не знам, за момента съм собственост на Динамо. Все пак, знаете, мисля, че 20 декември взеха едно решение, което 10 чужници могат само да картакират и 15 руснака. И ние сме повече в отбора и на моят пост има голяма конкуренция. Има и руски национален футболист и другото момче е син на президента. И просто такива са обстоятелствата. И за момента ще си търсят друг отбор, ако не си намериш, ще останам собствено с Динамо. Така, има ли някакви запитвания за теб, интерес от други клубове, от кои страни съответно, знаеш ли? Да, има запитвания, но все още няма нищо конкретно. Така, твоето желание какво е най-вече, къде, в коя лига най-много ти се играе? Моето желание е да игра. Разбира се, искам да игра в някоя хубава държава с силно първенство, защото това е хубаво за мен и за моята кариера. Разочарован ли си, че по този начин се тичат обстоятелствата или пък гледаш положително на, на обстановката? Гледам положително на обстановката. Нищо не мога да се направя. Просто това си е, как да ви кажа, това си е правило на руснаците. Те си взимат това решение и си е в техна полза. Но мисля, че футбола не ще загуби по този начин. Примерно Турция преди 2 години го беха направили тега, но в момента виждате, че пак увеличава чужденците с 16 човека. Има ли шанс да се завърнеш в България? Не мисля за България. Не мисля за България въобще. Добре, нека да попитам и за националния отбор. Така назначението на Ивайло Петев, ти как го възприемаш и смяташ ли, че
така може да се вдигне нивото на националния отбор след треньорската смяна. Добре ли ще се отрази тя? Все пак дебют срещу Италия се пада на новия селекционер и щаба му. Да, мисля, че е един млад треньор, аз го познавам лично. Добър специалист, видяхте в Удогорец колко работа свърши в Кипър. Така се надявам силно да покажем какво може, да не така да избере правилните футболисти и да направим нещо с Италия. Отминаха ли още мисли след тези двубои, които изиграхме, особено след последния с Малта, вече мислим ли по-добре на национално ниво? Да, вече минах. Какво може да се направи? Продължаваме напред, но разочаровахме цяла България с това наше представяне, за което аз също съжалявам, но това е футбол. Тъй като сме все пак, темата е футзал основната и малко се отклонихме, смяташ ли, че националите ни имат качествата да продължат напред в този турнир, съответно да се класират напред в другия кръг и имат ли място на европейско първенство или е прекалено млад тим все още? Да, истина, имат доста добри момчета, доста добри момчета. Така ми направиха силно впечатление. Играха през цялото време по-добре от Даня, но просто мал шанс така не им не беше на тяхна страна, но за. Но се надявам се да са първи в групата. Утре пак ще дойдем да ги подкрепяме и така. Много ти благодаря и успех. Мерси. Уважаеми зрители, чухме и Станислав Манолев, един от българските национали, футболист, който попадна вече в трансферната листа на своя клуб. Новина от броени часове, официално повестена в клуба. Чухте мнението на Станислав Манолев. Темата тук, разбира се, остава в футзал. Да обобщим това, което се случи 2-2 тук в зала Скъптопара в Благоевград. Българските национали успяха да се върнат от 0-2 до 2-2. Подробности обаче в Спорт в обектива. Видяхме, уважаеми зрители, Станислав Манолев, български национал, Кристина Александрова го намери точно преди той да напусне залата след края на мача между България и Дания. Още веднъж да обобщим, датчаните поръха с 0-1 чрез Йоргенсен в началото на първото полувреме. Йенсен отбеляза втория гол, след което обаче Даниел Димов отбеляза за 1-2 и отново Даниел Димов изравни за нашите 2-2. Така започнахме с равенство този квалификационен турнир в зала Скъптопара в Благоевград. По-рано през деня гърците убедително спечелиха срещу Гибралтар. Следващия матч на нашите е срещу Гибралтара. Дания среща Гърция, а другия матч, който ще гледате на живо по канал 3 от този квалификационен турнир, ще бъде в събота от 19:30, когато отново ще бъдем заедно на живо тук, когато отбора на България среща тима на Гърция. Така приключва нашето пряко предаване. От тук следва Спорт в обектива. Приятна вечер с програмата на канал 3. Добър вечер, казвам и на зрителите на канал 3, които надявам се са проследили и двубоят от предварителните квалификации за Европейското първенство, което предстои през идната година. По футзал България успя да постигне равенство, не стигна до победата, но пък можем да поздравим така нашите национали за хъса, за желанието, което показаха в днешния двубой, защото се завърнаха от резултат 0-2 до 2-2 равенство. До мен обаче вече е и старши треньор на тима, селекционер на българския национален отбор по футзал Иван Стоилов, който така ще направи един бърз анализ, може би и още под властта на емоцията след това, което се случи. Така, господин Стоилов, доволен ли сте от представянето на вашите момчета? Не постигнахте победа, която така според мен лично заслужавахте, защото изтървахте изключително много положения, но пък показахте желание за борба и хъс за игра. Здравейте, добър вечер и на вашите зрители. Наистина, както казахте, можеше да спечелим, но важното е, че не загубихме, тъй като това е първи матч. Формата на тези квалификации и предварителния кръг е такъв, че е много важно да стартираш добре. По-добре разбирам да не загубиме. Нали? Можеше да спечелиме матча, имахме доста положения, но при така стеклите се обстоятелства, грешките, които допуснахме за двата гола, е добре, че успяхме да се върнем в матча и видяхте накрая, дори имахме шансове да спечелиме, но техният вратар също така показа много силна игра и не ни позволи просто да го направим. Говоряки за вратари, българският вратар не изостана по нищо, извади изключително много положения. Така наречените 100% на нашия език. Така перла в отбора се явява вратар и ключов състезател, разбира се. Разбира се, той е от опитните състезатели, почти от началото на футзал у нас. Винаги присъства в националните отбори, националните гарнитури, когато имало мачове.
но смятам, че не само той е перла, тъй като всичките момчета, аз искам да ги поздравя, просто, нали разбирате, това е аматьорски спорт в България, спорт, който така през годините не можа да придобие нужната популярност, общо взето от 10 години се практикува, да набере повече скорост, да увлича повече млади и да ви кажа така, много се радвам и съм много щастлив за момчетата, защото най-накрая така видях една зала, която ни аплодираше, която беше доволна от това, което показват, което е наистина радващо. И да благодаря на публиката, разбира се, имаме нужда от тях и в следващите мачове. А вие като селекционер вече сте запознат с качествата на тези състезатели, с това, което те могат. Смятате ли, че днес излязоха и малко така под напрежение, респектирани от цялата обстановка? Те нямат този опит, който може би имат датчаните. Не съм сигурна, разбира се, в това, което казвам, но предполагаме така. Ами не е точно така. Датчаните също нямат голям опит в футзал, но пък при тях така нещата са поставени на друга основа. Виждате колко добре подготвени физически отбор са. Играят много контроли, календар им е много наситен, което е много важно, за да може един отбор да се подготви и да може да показва най-доброто, на което са способни неговите футболисти. Но за краткото време, което ние се готвихме с момчетата, смятам, че наистина така успяхме да отработим ситуации. Дори видяхте накрая изравнителния гол дойде след използване на пети полеви състезател, което е радващо. Това, което работим, реално се случи на терена, така че съм щастлив от това нещо. Днес вие бяхте тук и по-рано, когато Гърция успя да победи Гибралтар с 3-0. Това са другите наши съперници, с които трябва да играем до събота. Предстои матч с Гибралтар. Така може да се каже и аутсайдер в групата, но пък не бива да бъде подценяван. Предполагам, сам се уверил, гледайки двубоя. Да, значи отбора на Гибралтар наистина не е така подреден, тактически в някои отношения изостават, но не трябва да бъдат подценявани, никой отбор не може да бъде подценяван. Все пак не случайно това е предварителен кръг и не случайно ние всичките отбори сме тук. Тоест отборите сравнително са равностойни, но това, което казахте, е абсолютно вярно. Основните ни конкуренти ще бъдат гърците и датчаните. И в мачовете между трите отбора най-вероятно ще се реши кой ще излезне от групата, кой ще бъде втори и така нататък. Това, че стартирахте с равенство, не с загуба и начина, по който се върнахте в двубоя, дава ли увереност както на вас, така и на вашите състезатели да покажат така своите възможности на 100% и в оставащите два двубоя и съответно да преминат в следващия кръг? Ами да, както казах и в началото, разбира се, ние можехме да рискуваме и да опитаме да обърнем мача напълно с пети полеви състезател, но според мен не е нужно, тъй като ние си оставаме шансовете. Формата е такъв, че се класира втория най-добър отбор от останалите групи. Така че, ако успеем да събереме 7 точки, смятам, че ще бъде чудесно. Може да сме първи, може да сме втори, но си даваме голям шанс да продължим в следващия етап. Нека да ви благодаря. Ще изчакам, разбира се, някои от вашите състезатели. С вас пък ще се видим в събота, когато отново ще даваме пряко от двубоя между България и Гърция, който ще бъде в тази зала, разбира се. В Благоевград България ще изправи срещу Гърция в 19 часа и 30 минути. Ние ще изчакаме само някои от състезателите на българския национален отбор по футзал да застанат пред нашата камера. Старши треньор на тима, селекционерът на отбора по-скоро, ще отиде сега до сплекаваната, за да извика някой от тях и след малко ще върнем отново в залата. Тук до мен вече е голмайстора за България Даниел Димов, човекът, който отбеляза двете попадения в вратата на датчаните. Първо, поздравления за начина, по който се върнахте в двубоя. Така, не започнахте добре. Гол, който получихте, може би по някакъв начин ви сте писано, за това може би ти ще ни кажеш повече. Ами, голите получиха горе-долу от наши грешки. Мисля, че без положения доста нас затрудниха. Не трябваше, мисля, да имаме проблем по принцип в този матч, но това е в футзала, всяка грешка се наказва и мисля, че поне момчетата, как всички в отбора, допринесаха това за обрата, раздадаха се до крайен предел и продължаваме напред, както се казва. Множеството пропуски, така, които, до които стигнахте, не ви отказаха. Това показва огромно желание за игра и огромна амбиция. Как се постига постоянно да си мотивиран и да не губиш концентрация, особено в такава игра, в която непрестанно трябва да се движиш, непрестанно трябва да мислиш, нямаш шанс и за минутка да спреш дори? Еми, такава е играта. Постоянно се играе. Всяка минута може да влезе гол за нас, гол за тях. Продължаваме и даже да ни вкарат.
трябва да се върнем. Няма, това е играта. Как ти струва конкуренцията в тази група? Отборите на България, Гърция, Дания, Гибралтар. Така как се вижда, предстои утрешния ден да играете с Гибралтар? Еми, мисля, че всичките отбори сме горе-долу от една черга. Всичко зависи от нас и трябва да се разделим до край. Ако не се раздаваме до край, ще нас затрудняват, както стана в днешния матч. Мисля, че следващия матч ще покажем и доста повече от това, което можем. Направи впечатление, пък и старши треньор на тима Иван Стоилов също сподели това, че дъчаните бяха физически изключително добре подготвени. При вас как е положението? Изтощени ли сте сега след този двубой? Добре ли се подготвихте? Контролите, които изиграха достатъчно така, добре ли ви се отразиха на вас кондиционно? Ами, контролите са малко със сигурност и подготовката за националния отбор е също малко. Мисля, че за една година две контроли не са достатъчно в никакъв случай, особено в нашия динамичен спорт. Ние все пак сме аматьори, сами трябва да поддържаме формата си и в клубните отбори, който каквото може прави. След като сме аматьори, нямаме достатъчно време да отделяме за спорта и каквото научим в клубния отбор, това ви показваме. София учат едно, ние учим друго, гледаме да показваме каквото можем. Докъде ви се разпростират амбициите според възможностите, които имате и така потенциала, с който разполагате и ресурса? Ами, потенциал имаме със сигурност в отбора. Виждате, мисля, че доста по-добре стояхме като цяло от дъчаните, въпреки че те са доста добре физически подготвени. Направихме всичко възможно по силите си. Това е много добре, че успяхме да се върнем, защото на нас не е голям проблем по принцип. Когато почнем да падаме, ядосваме се и ни не се получават нещата, но показахме характер в този матч и мисля, че това беше максимума при положение, че падахме 2-0. И така. Успех и в утрешния ден, както и в събота. Това беше и Даниел Димов, голмайстрът за българския национален отбор по футзал, който днес завърши наравно 2-2. Първата си среща от предварителните квалификации за европейското първенство срещу отбора на Дания. В утрешния ден българите ще се изправят срещу тима на Гибралтар в събота. В 19 часа започваме с студиото от Благоевград. В 19:30 пък срещата, която ще се изиграе между тимовете на България и Гърция.